Здравейте хора, аз съм Декистермен от Дала и днес играем World of Tower и ще играем Imperial Company. Това са трите семейства на територията на Италия, на Скипи, на Бути и на Юли. Така, играем с Юли. Съжалявам, че не съм снимал това време, просто имах едно пиво телефон така. Да, няма време с това. Гледам, че е доста добър. Доста добър. Ето го и да пие пиво. Да. Не снимам, може би ще. Хора, между другото, тук е STQR, като е Рим, нали, тук Рим, чак. И сега смятам да се видя всички бушки. И да потиля стените на Артемиум. Пипирам даже някъде си. Това е нещо да много. На тебе бе. Не, това ставаше. Това ще признам с всеки. Самою. И преди доста време в Лайндул кача едно клипчетка на Лайндул и така. Този Мисти TV просто няма възможността да снима поради причината, че като снима с фрапса и някакъв проблем имаше. Излиша малко петно ли беше да пиете, какво беше? Той пак отиде някъде. Не знам, защо, но винаги в клиповете ми той се е някъде. Така. Тук някакъв батальон се опитва да ми си пречи. Не. Тука, кучето. Окей, ще ходя там. И конницата ми ще стигне по-бързо. То спокойно. Това крас ли е? Кой? Идол. Супер, крас идол. И двамата сценатори. Вече. Няма особена рашка. Тия са резервни, нали, стрелците и това. Мисля, тази битка е лесна, така ска. И конница среща много и пропуска цяла вечност. Тия бунтовници ще бъдат разбити.
Хайде! Ай, тия да стоят там самотни да дойдат малко. Значи кавалерията така да конниците ги прави на куча. Сега тия с копията. Давай! Дай, момче! Вражеския генерал е мъртъв. С някакви бунтовници жалки. Маля тия легионери, маля да правите ги на тез. Остана, само това остана. И да, хора, това е за този клип. И до скоро!